Какво стана всички? Аз съм Скот. Тук, както виждате, играем една Гарис Mod Murder. Мъкнете тебе, путки майни. Така, значи играем на Гарис Mod Murder. Епизод 1. Принципно се пава епизод 2 на Гарис Mod. По едно време ни беше омръзнало. Спряхме поредицата, макар че има само един епизод. Що не може да си взема една улика? Защото си путка майна кавайна. Защото ти си такъв, ще ви пака. Така, виждате колко добри приятели сме. Friends forever. Значи ей то... Не е той. Аз съм един червен нечо Фокстър. Имам една улика. Аз съм един сив Янки Индия. Имам, да знаете... Аз имам една улика. Аз съм кнеп. Браво. Както викам, аз съм кнеп и оня Алфа Мико, то кафявия ме дръгна снайп. Беше пред фара. Алфа Мико. Абе, тапанар, нали значи аз съм Алфа Мико? Хотел Танго. Алфа Мико е в Недъра. Във фара? А, не в Недъра. Да. Алфа Мико is the killer. Аз съм във фара. Добре, не е нужда да викаш. Къде е тази путка майна? Айго! В недъре. Добре. Ей, путка майна! Аре бе, ей, behind you, bitch! Излезе! Само какво викам behind you, bitch? Бот. Там го запина. Някой ме е взел ролник. Тук има хулик. Къде е? Значи... Какво е името? Бързо. Алфа Мико кафяв. Сега е пред Недъра, пред Его е. Бягай, Али. Аз бегам също. То с кафявия, внимайте, ще ви пръсне. Аз избягах. Аз скочих във водата. Жалко, Не съм. жалко, че Кило Виктор ще умре. Аз съм ечуфа. Намери хулик. Когато си във водата ги виждам. Още една улика ми трябва за патлак. Кило Виктор е мъртв. Той Кило Виктор има патлак. Значи пред къщата, там де си катериме е патлак. Верно ли? Она са путка майна да не ме убие. Тя е горе. Аз ще Къде набавя. е патлак? Гън отиде към фара. Аз ще... Намери гън! Аз съм на фара, бе! Имам гън! Аз скочих! Чай са! Жулиет, браво ли е това? Аз скочих, аз Алфа съм... Мико, той стои пред фара. Пред фара. Добре, че... Вече е долу там де... Във водата ли? Не, до фара. Его е... Той е тя... Много скоп е. Браво. Аз бях... Найс. Аз имах 2 улики. Много скоп, motherfucker. Easy peasy. Найс! Yes, бе. Естествено. Аля баба. Снимаш? Да бе. Само ми кажете, ако намерите кой е... Това мърдъра. Бътъла Виктор. Не е Батъл. Аз няма си кажа името. Не съм мърдър, просто не искам да си кажа. Добре съм мърдър. Така, продължаваме. You're Bustender. Аз съм Bustender. Аз си намерих хулика. Моята позиция ми харесва. Аз съм Bustender. Аз си взех една улика. Аз съм Bustender. Толкова ме глична. Някой го застреля това, браво. Аз ще ходя до това да търся други улики. Тук нека копа джагаманти. Аз ги купавам жагаманти. Хора! Къде сте? Аз съм Браво Новембър. Аз съм зелен, вие къде сте? Аз съм Алфа Виктор. Къде сте? Аз виждам Алфа Новембър. Аз виждам Джулиет. Мерси. Кой е Сашо Алфа Новембър? Тук ще убиха Мартин. Мерси. Кой те убива? Мерси. Нека друг. Мерси. Аз имам една улика, трябва да намеря още. Где съм? Мерси. Никой от нас не те убил, така че. Мерси. Моля. Никой от нас не е мърдър. Прекалено. Кой е Жулиет? Аз. Прекалено много сме на фара, аз стръм. Жулиет беше с мен в една пещера. И мисля, че е мърдър. Той са АФК.
Голф Делта ми е подозрителен, бута се в мен. Милко, кой е Джеф е при мен. Оле, Милко! Има доста хора в Недър. Умрели. Пак аз съм мъртв. Що? Един от двамата в Недър. Казвам ти как се набодо. The Murder is Bravo November. Не съм. Браво Новембър е съвсето зелен. Не съм аз, това съм аз, не съм аз. Не съм аз. Не бе, те съм си гъна, защото ми не видим. Сега в мен не ли е? Не го трупавих. Аз правя всичко в дим. Как да взима? Виж. Сашо, какво ти името твое? Аз умрях Емейл против алфавит. Виждат умрях за теб. А, да. Боне гроб. А Вики, ти не знаеш, че съм за теб. Адриан, да имаш някакъв съпоследителен. То си ви е подозрителен. Алфа Виктор! Аз умрях. Алфа Викторе! Аз умрях. Виктор има гън. В Недър. Виктор има кнайф. Баси пиче. Спомнете Браво Новембър. Не, Алфа Викторе! Не съм аз, бе, тъпи. Не съм тъп. Браво Новембър. Браво Новембър. Тук е зад къщата. Как го праснаха? Трябваше да го килна. Аре, кола съм аз! Адриан не мога нищо върна. Че да е той, Мартин ще му погледне. На мене два пъти ми даде... Не, аз ако му погледна ще замълча. Хора, на мен два пъти. Аз съм Виктор Сиерес, а не съм наистина. Да, ма ще знаеш кой. Аз съм педерастия. Тук затварям вратата. Сега отивам да търсим улики. Когато си под вода ги виждаш, ако са горни. Аз за хулика. Аз така екзерам. Никой да не би на улика, не! Ей, ти се навеждата, бе. При мен нямаш... Оф, не фенда това. Разбрах. Так се кажеш това там... Дара. Дара, да. Това търсо. Голден блокче! Какво се правиш с него, Сашко? Слага се на някакво място и се отвори някакво тъга странно място. Върху един крафтик тейбъл се слага. То не мога... Абе, то фенда имаше тухли. Какво може да си направи тухли? Добре. Където иде това? Имаше тухли. Добре, Едър. Какво може да си направи тухли? Недър. Недър. Добре, какво може да си направи тухли? Между другото, кой има пища в вас? Аз нямам. Защото намерих курвата. Голф, Мико. Я го проси. За да гледам, че някой взима пистолетче. Не, му изти, който е? Лаба. Саш, това ти ли беше? Аз бях жив. Не знам. Лаба. Play for fun. Да, само за фън. Every time I'm in the street, I hear, Могни, бе, негър! Аз си намерих един айтъм. Една улика, не? Ето аз си намерих златното кой, сега какво се слага върху? Слага се на крафтинг тейбъл. Ето е Виктор, аз съм униформ мек. Окей. Сега ще как рисувам. Къде има крафтинг тейбъл? То сърва между трябва да си го запаметиме. И се ме плашиш, бе! Стара го да се ме Вики. Намерих къде трябва да сложите Не злато. убивай, моля те! tell Zulu stay away. Къде има крафтинг тейбъл? Докъде си ти? Имам свидетели! Аз съм го заплешил тук. Маги се! Виктора, къде си, бе? Ще го къса като стане сам. Във фара. Метни ми това отгоре. Сладото блокче. Да хубаво го поставя.
Не, ти къде си? Метни го бързо. Окей, а къде си? За ти Под фара. Метни го. Виктор, Ще видях. си намерих още. Дай, къде? Дай ми злато килче. Дай го бързо, дай ми го. Бате, къде? Дропни го, бе, дропни го. Не, къде има крафти? Дай със не знаеш къде има, дай. Дропни Кажи го. ми къде? Не знам. Да, бе, си се якото с тебе. Ще... Дропни, бе! Ма аз нямам клипа, сеш се. Хората трябва да го видят от мене. Дай. Няма. От тебе нищо не мога да видят. Няма да ми видя. Сашо, къде има крафти? Иля. Ако ще ви убие двамата къщелата. Ма ти идиота ми го взе. Хора, сега гледайте, магия. Абе, къде отиде това, бе? Не баре, бе! Сашо си косе. Къде? О, Сашо, найс. Чакай за да видят и на Май клип. ваше любим. Стой! Не слагай още. Ще го плеснете. Стой. Не, бе, ела тук е крафтинг тейбъла, бе! Ела! Аз искам да видя какво ще се даде. Не, ма ти не ме гледаш, аз ще блоквам вратата. Бързо, Сашо. Сашо, аз ще фарам. Това е в зула. И накрая Викито го взе. Аре, плесните го, плесните. Сет! What? Как? Как се случва? Стой! Абе, аре, пусни го, бе. Аре, бе. Ние си правим кева тука и те през това време си бият мърдъра. Марко, какво си? Първе. Да, бе. Яла! Какво ви е името? Аз съм Чарли Голф. Аз съм Мърдъров. Вие сте ви, аз съм Чарли Голф. Аз съм Мърдъров. Аз пък... Не, бе, не се го верно, съм Мърдъров. Аз съм Кубински. О, намерих си не. Вие сте сериозно. Аз съм Кубински. О, не, Мартина Мърдър, 30%. Аз съм господин Кубински. Ти не мърдър зън. Аз съм Кубински. Що ме каза, че е останал? И всеки рун. Брат, аз съм Кубински. Добре. Знаеш кой е Кубински? Мистер Кубински. Баща ти, така. Да. Вики, ти къв цвят си? Аз съм синьо. Не, глупам. Ама те сносят некаран. Аз съм Индия Джулиет. Аз съм вътре там да ти сплесва блок. Ще ви еба индианците. Имам две улики. Иди. Много малко лики имаш, аз имам много. Защото си мърдър и не мога да вземеш. Айде, бе. Айде. Някой ме уби в къщата. Ха-ха-ха, вземи, бе. Мартин е мъртър. Не, бе. Остава екстрей. Ей, Може ли, бе? Кой беше? Мартин, кой да е? ще го бием ако си мърдър. Мартин ще бием ако си. Ти ми биеш ти. О, Diamond Block, ще сега гледайте. Как ще... X-ray Quebec. X-ray Quebec. Мато. Ади, я му виж. Чарли Голф. Къде, бе? Чарли Голф е. Ма този говори по телефона. Сашо мърдър. Ела така! Не, Сашо, ма! Не, 360. Не, тъпалара, имах две улики. Ти са другите, Виктора. Да, защото ме уби да ти кажа. Тимурк, ние с Мартин така правихме. Добре, има един до Ендър. До това Недър. портал. До Недра. По портара. До портала. Имете трупове. Аз го ме... Него. Къде е друг? Има един, който е... Където му уби ме малко по-на... То е нещо. Как взима айрена? What? Аз не го видях между мене, фак! Саш се загина. Спечели един раунд, бе. Не, What the fuck? Мърдър ливна. Аз с миналия рунд имах секрет уепън, бат, стъп. Знаете какво?
Сашо, Сашо не е мърдър. Сашко отново не е мърда. отново. Отново като миналия път или? Да. Добре. Виктор, как се кажеш? Няма да ти кажа. Смело. Аз съм хотел Зул и Син и съм върху моят приятел Мико, папа. Син, той е пред това. Аз съм върху моят приятел Барона. Само той не ти. Аз Аз ще ставам помежду другото. И аз се тая. Аре да убием Сашо. Аз взех една улика. Аз съм хотел Зул, Син. Да, ти ми се Аз че не мога да му убия. искаш бе. Айде, -1. Със Сашо е мърдър. Не е мърдър, направи се. Дали? О, фак, не! Абе, Сашо, ти си голяма печалка. Аз бех пред него да... пак, не! Маре някой да ме убива, който му иска. Виктор, как се кажеш? Зул X-Ray. Да. Колко човека сте стъкнати там, бе? Не, аз съм... Убийца, баба се! Изпуска си ножа! Чарли Мико! Ох, бос! Публик поставя, брат, баси. Къде в? Там дето всички. Не мога да си измъкнем. Аз се бъгнах. Ние сме баси Аз топ. съм в него! Аз се бъгнах в него! Shoot бол. Ние се бъгнахме. Мен ме уби между другото. Бах му гея. Това беше от мен хора. Чао, ако ви харесва клипа, давате палец нагоре. Така разбирам, че проектът ви харесва. Или пък ако има много гледания, пак разбирам, че ви харесва. Ако ви кефи и се смислите по-добре, съответно цъкате бутона subscribe. Това беше мене. Чао.